Йошинага. Soon you'll be live. Той завършва архитектура в Сао Пауло, Бразилия. You're И се introduced now. специализира в разработка на технологични инфраструктури за дентални клиники и центрове за продължаващо обучение. През последните 10 години се сътрудничи с редица известни имена в денталната медицина, като Прадиани, Галип Гюрео, Пауло Кано, Флориан Кофар и други. Известен е като един от бащите на концепцията Digital Smile Design. Работи в тясно сътрудничество с Пауло Кано върху разработването на иновативната концепция Skin CAD/CAM протокол за естествена естетика. Международен лектор е в областта на цифровия работен процес. Днес ще представи ексклузивна лекция за трансформиращата сила на изкуствения интелект в съвременната дентална медицина. Очакваме да видим как изкуственият интелект революционизира управлението на рецепцията, логистиката, дизайна на усмивката, диагностиката, планирането на лечението и комуникацията с пациентите и лабораторията. Вероятно ще чуем как решенията на изкуствения интелект могат да подобрят изживяванията на пациентите, да оптимизират работния процес, както в клиниката, така и в лабораторията, и да подпомогнат вземането на решения, като издигат клиничната практика и клинициста на следващо ниво в денталната медицина. Ниво, което предстои неминуемо на всеки един от нас. Така че приятно участие в лекции. Okay, I'm switching you. Okay. Hello. Am I live? Let's try now. Okay. Okay. You let me know when to start. Yes, you can start. Okay. Thank you so much. I am very honored and very happy to be here with you all. And I think I will go slow as we have the consecutive translation, right? Много благодаря, много съм щастлив да бъда днес с вас и ще гледам малко по-бавничко да говоря, тъй като имаме и последователен превод. Yes, that's right. Okay, thank you so much. I want to know that your name, my translator. What is your name? My name is Adi. Adi, thank you so much. So I always want to thank the people that makes this possible. So of course, first for Galia, thank you for inviting me. Винаги обичам да благодаря на хората, които правят възможно цялото това нещо. На първо място на Галя, много благодаря. And also for Adi for translating and Jordan to help me with the audiovisuals. Също на Ади за превода и Йордан за визуалната, за картината. Very well. I'm going to share my screen and we can start. Споделям си екрана и започваме. Okay. Okay. So today I'm going to speak about AI revolution in digital dentistry. That's artificial intelligence in digital dentistry. Днес ще говоря за AI революцията в дигиталната стоматология. Това е изкуственият интелект в стоматологията. Unfortunately, I'm not in Bulgaria. I would love to be in Bulgaria, but today I have to do it by Zoom. But I hope we can exchange knowledge in this next hour and a half. За нещастие не съм на място в България, би ми се искало да съм там, но ще трябва да го направим през Zoom и да се надявам да успея да споделя някакво знание с вас. I have been to Sofia and I have great memories about my trip to Sofia.
where I was invited by a fantastic and great friend. Аз съм бил в София и имам прекрасни спомени от този град, където бях поканен от мой много добър приятел. And this lecture is my tribute to my dear friend, Dr. Kirill Dinov. Тази лекция е трибют към моя добър приятел, доктор Кирил Динов. He's a great man, a great professional, and we're gonna miss him a lot. Страхотен човек, страхотен професионалист и много ще ни липсва. So I want to give my best energies to Valeria and Nora. Life goes on, and I want you to be sure that Kirill will always support us in our lives. И с моите най-добри чувства към Валерия и Нора. Живота продължава и знам, че Кирил ще бъде с нас и ще ни подкрепя във всичко. Okay. Okay, so Kirill, help me with this lecture, and I am sure that you are watching as well. I cannot see you, but for sure you can see me. И така, Кирил, помогни ми с тази лекция. Сигурен съм, че ни гледаш от небето. Аз не мога да те видя, но съм сигурен, че ти ни виждаш. We were just before he left us, we were speaking about coming to Bulgaria for an update of the concepts that I came to Bulgaria to lecture at his education center. Точно преди той да си замине, да почине, ние говорихме, обсъждахме да се видим в България, за апдейт на концепцията, която аз измислих преди време. And also with Galia, we were discussing one time how can we make it possible. So this is why in this meeting, I'm very, very honored and proud. Even though I'm not there, I will plan to go back to Bulgaria and then do this course live with all of you. И с Галя обсъждахме как да се случат нещата, така че въпреки, че днес не съм там, в бъдеще ще дойда в България и ще обсъдим как да направим едно обучение. Okay, so let's start our lecture about my concepts. Not my concept, but the concepts that I like to see dentistry. It's a different angle to watch dentistry. Да започнем с моята концепция. Не точно моята концепция, ами концепциите, които по принцип искам да виждам в стоматологията. This course, this lecture is the official lecture of the Master Livello di Odontoiatria Digitale in Italia from University of Brescia. Тази лекция е част от официалното обучение в мастер програмата в университета в Бреша, Италия. So I work with three universities together. This is the Brescia branch. This is the Italian master. Also in Complutense in Madrid and also with University of São Paulo in Brazil. Аз работя с три университета. Бреша е единия, в Мадрид е другия и също в Сао Пауло университета. So everything that I will show you is being validated scientifically. We are using this not only in the clinical area, but we are also applying this in all the three universities simultaneously. Всичко, което ще ви покажа, има много добра научна обосновка и го използваме както клинично, така и научно. So you will see very soon many papers being published, and I'll be more than happy to share with you. So everything that we announced, everything that we like to teach has to be validated scientifically and clinically at the same time. Ще видите много статии и всичко, което ви показвам, бих искал да подчертая пак, че е много добре научно обосновано. So I want to show you a little bit one very specific area that is not being published yet, and it has nothing to do with the clinical aspects, but has to do with the psychological aspect.
Искам да ви покажа една област, която не е публикувана в научни изследвания, няма нищо общо с клиничната част, но има общо с психологичната част. So when we look at dentistry, I can make a comparison with architecture, with engineer, and with a construction. Когато погледнем стоматологията, аз мога да я сравнявам с архитектурата, с инженерството и с строителството. I would say that when you go to the university, you learn much more to be a constructor. Когато отидете в университета, много повече учите как да строите реално. Then the constructor is really who makes it. So when you go into your patient's mouth, you build, you destroy, you rebuild. So that's basically either building something new or remodeling something that exists. И в строителството разрушаваме нещо старо, правим нещо ново и общо взето в устата на пациента изграждаме и правим нов дизайн. But then some dentists and some universities will really put some efforts in treatment planning. Някои зъболекари, някои университети много ще наблегнат на изготвянето на лечебния план. When the dentist is young, he wants to construct. Когато зъболекар е млад, иска да изгражда. And the engineer process, which is how can I build it? If this is going to be, if this construction will be still okay in its structure, comes with time. Dentists will learn to treatment plan with, over the years. Инженерното мислене или какво ще се случи с тази конструкция след време идва в последствие. Тоест, в последствие се научаваме да мислим какво ще стане след време. But definitely the architecture, which is the initial statics, which is before even the function that will be already engineered, the statics of it, the design of it, this is something that almost no university in the world is teaching the young dentists. Но почти никой университет не учи младите зъболекари на архитектурата. Как ще изглеждат нещата преди да влязат в функция, точният дизайн, точната структура, още преди да започнем да лекуваме. So this year I complete 38 years working in dentistry. Тази година направих 38 години, работейки като зъболекар. And I started in dentistry by designing smiles. Започнах в стоматологията да правя дизайн на усмивки. Before designing smiles, I was designing the face. Също, освен усмивката, правих дизайни на лицето. And together with the face, I was designing the hair. Заедно с лицето правих дизайни на косата. Later, I started to design smiles. И малко по-късно започнах да правя дизайн на усмивките. So designing smiles, I started in 1988. Това го започнах да правя дизайн на усмивките, започнах през 1988 година. And in the early 90s, I really connected to the digital, not the digital, but to the laboratories. И през началото на 90-те години наистина се свързах с зъботехническите лаборатории. And I saw that the laboratory was really the responsible for really designing the smiles for the dentists. И видях, че в зъботехническата лаборатория реално се случва дизайна на усмивката. But there was no project. It was very instinctive. Но нямаше проект. Реално беше много инстинктивен този процес. And as I am an architect by my foundation, I studied engineer and then architecture. Тъй като аз съм архитект по образование, учил съм архитектура и инженерство. We couldn't build anything without a project. Не можехме да изградим нищо, да направим нищо без правилен проект. So this is why I was very interested in trying to design a project, to create a project, so then the laboratory could really sculpt this project into their hands. Така че аз исках да направя проект,
по който да може да работи за ботехническата лаборатория, като изпълнява след това. So after designing many smiles and many faces in the simulation in dentistry, След като направих дизайн на много усмивки, много лица в симулаторната стоматология, в симулации, in around 2006, около 2006 година, I started collaboration with my experience in designing smiles with a very great dental technician. започнах този опит го споделих с моя много добър зъботехник. So I taught him in the computers how I was designing the smiles. Научих го на компютъра как аз правя дизайн на усмивките. And he was very good in sculpting these designs. Той беше много добър в изпълняването, скулптирането на тези дизайни. Sculpting, so he was designing by sculpting directly in wax, and that's the wax-up. Той правеше дизайна директно, като скулптурираше от восък. И това беше и проекта. I was designing smiles so I can show the patient so the patient would buy the treatment, and he was sculpting directly in the wax. Правех дизайн, за да мога да покажа на пациента и да му продам лечението, пък той след това ги скулптурираше от восък. This technician was a very young man. His father was my friend, and his name is Christian Coachman. Зъботехника беше неговия баща беше мой добър приятел, той беше много млад и неговото име е Christian Coachman. So DSD, the Digital Smile Design, started. И започна DSD. 10 years we were teaching DSD throughout the world, and basically we were teaching this exactly subject, how to be an architect. Ние започнахме да преподаваме концепцията за DSD по света и учихме точно това, как да бъдем архитекти. So now the architect for dentistry is what we call a smile designer. И архитектурата в стоматологията е нещо, което ние му казваме smile design, дизайн на усмивката. Или казваме на зъболекаря, че е smile designer. Yes, and the engineer is the dentist. Инженера е зъболекаря. But the dentist can also be a smile designer. Зъболекаря може да е и smile designer. I have consulted. I am a private consulting for dental offices, and I have seen both worlds. Sometimes the dentist likes to design, and sometimes the dentist has someone designing the smiles. Аз, понеже консултирам доста частни кабинети и го виждам и в двете ситуации. Понякога зъболекаря обича да прави дизайните на усмивките, понякога има някой, който му ги прави. And at the end, the construction can be done by almost any dentist if you have the right project. Конструкцията в крайна сметка може да бъде направена от всеки зъболекар, ако имате правилния проект. So I would like you to take a look at this slide and reflect. Моля, погледнете този слайд и помислете. For the dental technicians in this audience, you have been designing smiles by sculpting with your hands for many years. За зъботехниците в залата, вие сте правили дизайн на усмивките много години, скулптирайки зъбите. You received very little information from the dentist, Получавате много малко информация от зъболекаря, which made your life very, very hard. което е горчило живота ви. Now, with the digital technology, Сега с дигиталните технологии, we're able to democratize more. We can make more people to design smiles and more technicians to build those smiles through the computers. имаме демокрация. Ние повече хора, които могат да правят проекти и повече хора, които могат да изпълняват благодарение на компютрите. So this is what I want to bring to you, and this was also what I discussed so many times with Kirill.
Това е нещо, което искам да споделя с вас и това е нещо, което много пъти сме обсъждали с Кирил. If I look at Kirill is a very unique dentist, also not only in Bulgaria, but in the world. Ако погледнем Кирил, той е уникален зъболекар не само в България, а и в света. He went to Peter Dawson. Той е ходил при Питър Долсън. He went throughout the world. I would meet Kirill. He came to Brazil to do my courses in Brazil as well. Навсякъде по света е ходил, също в Бразилия, дойде на моите курсове. Everywhere in the world, I could see Kirill and Valeria all together, all the time. Навсякъде по света можех да видя Кирил и Валерия винаги заедно. But when I spoke to him, I asked him, is this very common in Bulgaria? Everybody goes out for education, or you have education, high-level education in Bulgaria? Когато говорих с него, го питах, така ли е по принцип в България? Да ходят зъболекарите по света да се учат или пък лектори идват при вас да ви учат? That's when he told me, I like to run the courses. I have a small education center. And of course, I would like to bring you so we can start teaching the dentists in Bulgaria so we can make this more democratic. Not only him was going out, but now he was searching to bring people in Bulgaria. Той ми каза, аз имам обучителен център в България, искам и ти да дойдеш да водим обучение, да обучаваме зъболекарите и по този начин да бъде по-демократично, повече хора да могат да изпълняват и да се занимават с това. So I'll keep the project going, and I would like in the near future to come back to Bulgaria and bring all this knowledge to your community, because definitely he has shown me that the Bulgarian dentistry is very, very modern and very, very active. Аз ще продължа с този проект, ще дойда в България, ще продължа обученията, тъй като Кирил ми показа, че наистина стоматологията в България е много съвременна и много актуална. So I will always have Bulgaria in my heart, and I want with Galia, with the support from Valeria as well, and Nora, I want to bring the spirit of everything that I discussed with Kirill in the near future. България винаги ще остане в сърцето ми и с подкрепата на Галя, на Валерия, на Нора, надявам се да продължа с това в бъдеще. So, following this concept, I want to speak a little bit about the smile design, the architect, because you know how to treatment plan and you know how to construct already. Ще говоря малко за архитектурата, как да правим дизайн на усмивката, тъй като вече знаете как се прави лечебен план и как се прави конструкцията. So I called my job, I am a smile architect. I built and designed smiles. Аз съм архитект на усмивки. Аз конструирам и правя усмивки. And this is what I want you all to become. I want you to open your minds to let this concept gets into your mind. You as a dentist or you as a technician, think about being or creating this department, a smile architecture. Искам всички да отворите малко ума си и да помислите как да станете точно това и вие. Архитект на усмивки. Okay, so I will start by showing the end. I will show you the final construction. И сега ще започна с края. Ще ви покажа крайната конструкция. The final construction, if we go along with the title of this event, is the prosthetic restorations. Крайната конструкция е протетичното възстановяване. I think the title of this event was brilliant. Заглавието на това събитие наистина е брилянтно. Because the title, if I take word by word, is exactly my full lecture. Защото ако вземем темата на днешния конгрес, реално това е моята лекция, дума по дума. So I'll show you the final result of this concept, which are the final ceramics.
на моята концепция, която е керамиката, реално. Every ceramics that I'll show you now is being photographed by us, by me, and is being built fully digital. Всяка една снимка, която видите, ние сме я правили от аз или моя екип и всичко е направено по дигитален протокол. It's very important that both dentists and technicians, you open your minds also to start taking beautiful photography. Много е важно, като дали, няма значение дали сте зъботехник или зъболекар, да отворите умовете си към правенето на хубави снимки. Photography is, if we speak about the clinical stages, I only work with one photography. But when I have to document my work or the work of my dentists, I need very professional photography. За клиничните стъпки имам нужда само от един фотоапарат, но когато трябва да снимам работата си, имам нужда наистина от много професионален фотоапарат. So you don't need professional equipment to do professional photography. Нямате нужда от професионално оборудване, за да правите професионална фотография. If you have professional photography equipment, it's easier and better, but you can create the emotional information from a photography by using a cellular phone. Ако имате професионално оборудване, разбира се, е по-лесно и по-добре, но емоционалния нюанс на снимките можете да го придадете и само с телефон. So for us, for professionals in the dental industry, for dentists and technicians, like an event like this, the very high-end photography is very important. За нас, като професионалисти, като лектори на такива събития, е много важно, много качествения продукт на снимките. We want to see details. Искате да виждате детайли. But for the patients, we don't use so much close photography, not so much close-ups. Но за пациентите не използваме толкова приближени снимки. When you're going to communicate with your patients, zoom out. Always show more information, especially showing the face. Когато комуникирате с пациентите, винаги зум-аутваме. Т.е. показваме повече информация, особено по отношение на лицето. And instead of photography, start to use more video. And you can do this with your phone. Фотография, започнете да използвате повече видео, а това можете и с телефона да го направите. You will see a little bit later how I use videos in this with my patients. Ще видите малко по-късно как използвам видео с моите пациенти. So photography is creating shadow using light. It's not about light, it's about shadow. If you use the light and create the shadow in the right place. Sorry. В фотографията използваме светлината, за да сложим сенките на правилните места. Тя не е по отношение на светлината. So in this example, I want to show you a scan and I want to show you a digital library. В този случай искам да ви покажа един скин и една дигитална библиотека. This biblioteca, the same in Portuguese, is a digital library that is a copy of natural teeth. Това е дигитална библиотека, която е копи на естествените зъби. So Skin Concept was the first concept in the world to take natural teeth and create digital libraries. Skin концепцията е първата концепция в света, която взима естествените зъби и прави дигитална библиотека. So when we have a very good library, we can reproduce this library if you control also your milling machine. Когато имаме такава много хубава библиотека, можем да постигнем перфектни резултати, ако контролираме много добре и фрезоващата машина. So that means if the machine is well calibrated and if you have the right instructions, it will reproduce perfectly your original library. Ако машината е добре калибрирана, има правилните инструкции, тя ще възпроизведе перфектно вашата дигитална библиотека.
So this biblioteca is skin number 23. Тук от библиотеката сме взели скин номер 23. And we are using here a block. This is a block, it's called Empress CAD Multi from Ivoclar. Тук използваме едно блокче на Ivoclar. This block, this material is leucite. Левцитна керамика е това. It has already a gradient translucency throughout the tooth, throughout the block. Има градиент на транслуцентност през And блокчето. what you're looking here is still the tooth is still connected to the block. Тук зъба все още е свързан с блокчето. So what I have done, I went to Italy and I started to develop milling strategies with the software. Това, което направих, беше да отида в Италия и започнах да разработвам такива фрезоващи протоколи. Because instead of waxing up with your hands or designing with your mouse, why don't we just copy nature? Вместо да дизайнвате с ръцете си или да фрезовате, защо просто не копираме библиотеката? And when I just scanned the natural tooth and I had the library, when I used this library in a project, every time I would mill it, it was not the same thing. Когато сканирам естествения зъб и имам вече скина в дигиталната библиотека, всеки път, когато използвах фрезоващата машина, не получавах същия резултат. The burrs were too thick. I'm sorry? It was too big. The burrs of the milling machine was too big. Прекалено дебела бяха фрезите на фрезоващата машина. Everybody with milling machine wanted to mill very fast. Всички с фрезоващи машини искаха да фрезоват много бързо. But you can go fast and not so high quality. Обаче можете да пилите бързо и с не много добро качество. Or you can go slow with very high quality. Или можете бавно да го правите с много високо качество. So if you have a milling machine, you must control how you want the machine to mill certain ceramics. Така че, ако имате фрезоваща машина, трябва да контролирате как точно тя ще пили определен вид керамика. So I couldn't control the machine. So I went to Italy and I started to develop the milling strategies, which is the instruction to control the machine. Не можех да контролирам добре този процес, така че отидох в Италия и започнах да разработвам тези фрезоващи стратегии, т.е. инструкциите точно как да фрезова машината. Still in Bulgaria, we have no certified lab for this. Нямаме в България сертифицирана лаборатория за това точно. The certification is the certification of my philosophy, but I'm looking forward to find a lab in Bulgaria that I can certify. Сертифицирана относно точно моята философия по отношение на това. Търся такава лаборатория, която да може да сертифицира процеса. This means I can transport all the technology that we have developed over the last 15 years. Това означава, че мога да транспортирам цялата технология, която сме разработили последните 15 години. Because most of your labs already bought the equipment. Защото повечето от вашите лаборатории вече така или иначе са купили това оборудване. But you're not using at its full power, maybe. Но може би не го използвате в пълния му капацитет. Because the instructions for milling, if I use the one that comes from the factory, it always looks for speed. Защото ако използвам инструкциите, които идват с машината от фабриката, винаги не изглежда много добре. We don't want speed, we want quality. Много бързо става процеса. Вие не искате да е бързо, искате качество. So this is the piece just milled, without touch. Това е конструкция само в фрезоване, без да се пипа мануално. By placing the shadow with the photography, I can show you the texture. Нагласейки сенките с фотографията, мога да ви покажа текстурата. No human touched this tooth.
just a machine. Човек не е пипал, само машина. And to reach this level of texture, the best amount of texture comes from nature. Comes from what? Nature. За да достигнем това ниво на текстурата, най-добрата текстура е тази, която срещаме в природата. Of course, later, the artistry from the technician or also the dentist can learn is the makeup. Разбира се, изкуството на зъботехника идва след това в охарактеризирането, индивидуализирането на конструкциите. So the polish must be very, very light. Полирането трябва да е много леко. And the painting, the makeup also must be very gentle. И боичките или гримирането, както му казва той, трябва да е много нежно. So the material is very important to choose, and the technique for post-processing must be everything very well calculated. Така че материала на първо място ни е много важен, след това техниката, с която да обработваме всичко, също е много важна. This means with the digital technology, we are able to reproduce nature and we can repeat. Yeah. С дигиталните технологии можем да възпроизведем природата и да повторим. And if the patient breaks this tooth, пациентът ще фрактурира този зъб by an accident, заради инцидент, we are able to mill another tooth exactly the same and stain and glaze exactly the same. Можем да фрезоваме абсолютно същия зъб и да го оцветим и да го глазираме по абсолютно същия начин. So I understand layering, manual layering by very high-end technicians. I understand. Аз разбирам послойната техника, много трудното послойно наслояване от много добри зъботехници. I personally know, and they are my friends, most of the very well-known and very famous technicians in the world. Аз лично познавам и те са мои добри приятели, едни от най-известните зъботехници по света. My question is, are they available for you? Въпросът ми е, те налични ли са за вас? So if I speak to the dentist, you have to think, okay, this technician is very, very good. Is he available for me? Can he deliver me ceramics in 2-3 days? Добре, аз като говоря с зъболекарите, за тях е важно. Този зъботехник, който е много, много добър, той наличен ли е за мен? Може ли да ми даде конструкции за 2-3 дена? And if I speak to the technician, the lab technician today, говоря с зъботехника днес, you also have another problem. Вие имате и друг проблем. Sometimes in your lab, you are the only one that can do this. Понякога в вашата лаборатория вие сте единственият човек, който може да направи това. Because you need 10-15 years of experience to reach this level. Защото имате нужда от 10-15 години опит, за да достигнете това ниво. And to reach this level for a young technician is not easy if he does this by layering. За един млад зъботехник да стигне това ниво не е лесно, ако го прави с послойната техника. So this technique, this concept is here to help both dentists and technicians. Така че тази концепция, тази техника е тук, за да помогне както зъболекарите, така и зъботехниците. This restoration right now in your screen was only milled and polished, no staining glaze. Тези възстановявания, които виждате, са фрезовани и глазирани. Нямат боички, нямат нищо друго. Глазура. The beauty of this texture comes from the library. Тази текстура идва единствено от библиотеката. But if you look very close, you can see the contact from the burr. You can see some defects. Но ако се гледате внимателно, ще видите дефектите, които е оставила фрезата. So yes, it's not perfect. Така че да, не е перфектно. But do you think with saliva
by far, a social distance. Can we see this detail? Но мислите ли, като се покрият с слюнка и на социална дистанция, дали може да видите тези дефекти? So I'll never show my patient this detail. Аз никога няма да покажа на пациента тези детайли. The photography that I like to use for my patient is artistic photography, but always including the face. Аз използвам за пациентите ми артистична фотография, но винаги включвам лицето. So from this distance, I cannot see the little defect from my machine. От тази дистанция не мога да видя дребните дефекти, които е оставила машината. And this was done on purpose. I wanted to do this case only polishing. Този случай беше направен нарочно. Исках да завърша този случай само с полиране. I didn't say to my patient that we didn't stain glaze. Не казах на пациента, че няма да нанасям буички и да глазирам. I didn't say to the technicians and to the students, dentists that were taking the course. Не казах на зъботехниците, на студентите, които бяха на този курс. We just cemented, Просто циментирахме. showed the patient live for everybody to see. Показахме пациента на всички, на живо, за да могат да The видят. case was extremely high quality. Случая беше наистина с много високо качество. Patient was very happy. Пациента беше щастлив. I was very happy as smile architect. Аз бях много щастлив като архитект на усмивката. And Fabricio, my dentist, he was very happy as the engineer in construction. Фабрицио, моя заболекар, беше много щастлив като инженер и конструктор на усмивката. Then I took the picture with the detail. След това направих тези детайлните снимки. And I showed this to all the technicians and dentists in the course. И показах тези снимки на всичките зъботехници и зъболекари на курса. And then some technician said, I can see a defect. И някой зъботехник каза, мога да видя един дефект. Yes, of course. If you can do a little glaze on top with a little stain, you would correct this defect. Да, разбира се, ако можете да нанесете малко боички и глазиране направите отгоре, ще коригирате тези дефекти. But my goal was not the technical part. Но моята цел не беше техническата част. My goal was the concept with the psychological part. Целта ми беше концепцията с психологичната част. This smile we made from scratch, from zero to end in 8 hours. Усмивката, която направихме от нула до приключването, ни отне 8 часа. We started at 8 a.m. Започнахме в 8 сутринта. We took one photo, one video and the scan. Направихме една снимка, едно видео и едно сканиране. We did a 2D design. Направихме дизайн. Then we did a 3D design. 2D дизайн, 3D дизайн. We print the 3D design and did the mock-up. Принтирахме 3D дизайна и направихме mock-up. The dentist, of course, the patient accepts the treatment by seeing the mock-up in his mouth, in her mouth. Разбира се, пациентката прие лечението, като видя mock-up-а в устата. The dentist has the okay, let's go. Зъболекарят каза, окей, продължаваме. And then he preps over the mock-up. И след това препарира зъбите върху mock-up-а. After some preparation, he scans the prep. След това сканира препарираните зъби. And then we do the prep check. The what? And then we do the prep След това check. направихме проекта. Контрол на We препарациите. we overlay the mock-up and the preparation. Сложихме mock-up-а с препарираните повърхности. With a very simple 3D software viewer, С много прост 3D софтуер. we can see 5 microns distance structures. Можем да видим 5 микронни структури. So the dentist can do the prep check in his chair. Зъболекарят може да направи контрола на препарациите на стола. And finally, he will send to the lab a preparation that is perfectly
created the space that the lab needs. И към зъботехническата лаборатория зъболекаря ще изпрати перфектно препарираните зъби с идеалните разстояния, които са нужни на зъботехника. And then the lab technician can really adapt the design to the final preps. И след това зъботехника може да адаптира, да направи окончателния дизайн към тези препарации. So he does not suffer to a preparation that was not perfect to the project. И няма да страда от някакви препарирани повърхности, които не са били идеални за изготвения проект. You can see here that this patient wanted a very big symmetry. She likes symmetry. Тази пациентка искаше много добра симетрия, на нея ѝ харесва симетрията. For me, the two centers must be very symmetric. За мен двата централа са прекалено симетрични. They must be twin brothers. Сигурно са близнаци. The laterals must be cousins. Can be different. Добре, може да са братовчеди. Може да има някаква разлика. And the canines, they must have the same angle. При каниите трябва да имат еднакъв ъгъл. If you follow this three steps rule, centrals, laterals, and canines, aesthetics, you're going to always to reach a very beautiful design. Значи при латералите може да са братовчеди. И спазвайте това правило за централите, латералите и каниите и винаги ще получавате оптимални резултати. But in this case, we did something different. Но в този случай направихме нещо различно. Central, lateral, and canine, we just made a copy and mirror to the other side. Централ, канин и латерал просто направихме едно копие и огледален образ от другата страна. So you can see here perfect symmetry. Така че виждате тук перфектна симетрия. But using natural morphology. Но използвахме естествена морфология. And always listening to the patient what she likes as shape and proportion. И винаги слушаме пациента какво точно й харесва по отношение на форма и пропорции. Because I'm using a library, she can help me to pick the library. Тъй като използвам библиотека, тя може да ми помогне, като също гледа библиотеката. So when I place the mock-up in the mouth, she is very happy because she is the co-author of the smile design. Така че когато сложихме мокъпа в устата, тя е много щастлива, защото реално е участвала в проекта на тази усмивка. And this is why we can create these beautiful ceramics. И по този начин може да направим тази перфектна керамика, красива керамика, without having to wax up anything. Без да правим восъчен моделаж. Without having to build up and layer anything. Без да изграждаме, наслояваме нищо. But reaching a very high aesthetics level. Но достигаме една естетика на много високо ниво. If you have a technician very well trained layering, ако зъботехника ви е много добре обучен в наслояване, is better than this. Е по-добре от това. Is perfect, is art. Перфектно е, изкуство е. But I ask again, you as a dentist, do you have this technician available for you that can deliver for you 10 veneers in 24-48 hours? Но пак ви питам, като зъболекар, имате ли наличен такъв зъботехник, който да може да ви достави 10 фасети за много малко време, за 10 часа? So, if we balance, if I give up a little bit of the quality, така че ако балансираме, ако малко намаля качеството, the quality I'm showing you is this quality of this photo. Качеството, за което говоря, е качеството, което виждате на снимката. This is not layered. This is fully digital. Това не е послойна техника, напълно дигитален протокол. And if this level is acceptable for you, и ако този резултат е приемлив за вас, this veneer, this restoration for the lab is much lower cost. Тези фасети, тези възстановявания за лабораторията са на много по-ниска цена.
he doesn't need very high skilled technicians in his lab. Няма нужда зъботехническата лаборатория от много добре обучен зъботехник. He needs good machines. Има нужда от добри машини. And the technicians he has needs to be very well trained in his eyes to stand in glaze and pick the shapes. Зъботехникът трябва да е много добре обучен да избира формите, да нанася боички и да глазира. It's easier to train this part rather to train layering. Лесно е да се научи тази част, сравнено с послойната техника. In this event, in this course, you have a great technician, Ferran. На този конгрес имате страхотен зъботехник Феран. You will learn a lot with him. Много ще научите от него. But he's only one man. Обаче той е само един човек. Next week, if he's back to Spain, Следващата седмица, като се върне в Испания, maybe you want to send him a case. ще искате да му пратите случай. It's not easy for him and not easy for you. Няма да е лесно нито за него, нито за вас. There will be cases that, yes, I like to send to my very high-level artist technician. Има случаи, които да, искам да изпратя на моя много добър зъботехник. But 95% of my clinic, Но 95% от клиничните ми случаи, I would say 98%, бих казал 98 дори процента, I do with fully digital with this technique. правя по пълен дигитален протокол с тази техника. My clinic is in São Paulo, Brazil, Моята клиника е в Сао Пауло, Бразилия, and is in a very, very special area. в много специална област. We charge more than the average price in the dentistry in Brazil. Цените ни са по-високи от средностатистическите цени в Бразилия. I deliver smiles in 24-48 hours. Правим усмивки за 24 до 48 часа. And I focused in high-level dentistry and high-ticket cases. Аз съм се фокусирал върху висококачествена стоматология при трудни случаи. This way, I can have productivity and profitability. По този начин мога да имам продуктивност и предвидимост. So the concept means no physical impression, По концепцията означава без физически отпечатък, no wax up by hand. никакъв восъчен моделаж, We don't add ceramics. не добавяме керамика, We don't touch. We don't do cutbacks. не пипаме, не правим cutback. We have a digital file, a digital archive forever. Имаме дигитален архив, който го имаме вечно. And we could mill down to 0.18 millimeters. Можем да фрезоваме до 0,18 мм. This one is 0.22. Средната стойност е 0,22. Do we need 0.2 veneers? No. Имаме ли нужда от 0,2 дебелина фасети? Не. But in the interproximal, I like to be very thin. Обаче апроксимално ми харесва да са много тънки. We like to maintain the contact points from the patient. Искаме да запазим контактните точки за пациента. But the preparation needs to be adapted to this technique. И препарационната техника трябва да бъде адаптирана към тази техника. It's small changes, but the result is fantastic. Малки промени, които водят до фантастичен резултат. And this is what we call the skin concept. Това е скин концепцията. So I have shown you the final prosthetic restoration and Показвам ви фантастичен резултат. and the way we built the library is what we call the supernatural library. Начинът, по който правим дигиталната библиотека, наричаме суперестествена библиотека. We started just copying nature. That's pure nature.
Започнахме просто да копираме природата, истинската природа. This is a model from Jan Haito. Това е един модел от Ян Хайто. He's a German dentist. Той е един немски зъболекар. And he created models for natural models from people. И той е правил такива модели на естествени зъби от хора. But then what we did was taking these natural teeth. Това, което направиха, да вземат тези естествени зъби. And we would create what we call to perfect nature. И направихме нещо, което му казахме да направим още по-перфектна природата. So if you see 23, the canine is a little bit out of the curve. Ако видите зъб 2-3, кучешкия зъб е малко извън дъгата. So digitally, we are going to arrange 23 and make it better. Дигитално ще наредим зъб 2-3 и ще подобрим ситуацията. So we're going to change. Как ще And го then променим? after we change, we create the library. След като го променим, правим библиотеката. And if you control your milling machine with the specific milling strategies, Ако контролирате фрезоващата си машина с специфични инструкции, it will mill it perfectly, тя ще го фрезова перфектно. but not so fast. Не е толкова бързо, няма да е толкова бързо фрезоването. If I want speed, this veneer can be milled in 6 minutes. Тази фасета може да бъде фрезована за 6 минути. I don't like speed, I like quality. А на мен не ми харесва бързината, скоростта, харесва ми качеството. So it takes much more time. Но отнема повече време. 12 minutes. Колко? 12 minutes. 12 минути. So it's 100% more time. 100% повече време. But it's 12 minutes. It's very fast for me. 12 минути реално е доста бързо за мен. So what do you like? To go 6 minutes and then spend 1 hour touching this piece? Or wait 12 minutes for each tooth and do not touch it? Какво искате? Да чакате 6 минути и след това 1 час да си играете, да оправяте тази конструкция, или да изчакате 12 минути и след това още да не я пипате? But this is only possible if you control your milling machine. Това е възможно единствено, ако контролирате добре фрезоващата си машина. So by creating natural digital libraries, we can number them. Създавайки естествени дигитални библиотеки, можем да им дадем номера. And then we can see here, if you look at this screen, some of you like 25, some of you like 23, some of you like 24. The taste, what you like, the aesthetics is connected to your emotional, is connected to your sensation. Погледнете на екрана, сигурно някой ще харесат скин номер 25, сигурно други 23, 22, 24. Това е свързано с емоционалното ви състояние, с емоционалните ви предпочитания. These smiles here, none of them exist. Нито една от тези усмивки не съществува. These are all done by combining natural teeth with many people. Всички са направени, комбинирайки естествени зъби от много хора. And we keep creating, combining different teeth from natural morphology. Продължаваме да комбинираме различна морфология на естествени зъби и да създаваме тези шаблони. So for this collection, for 5 smiles, За тази колекция, I used 65 people. за 5 усмивки съм използвал 65 човека. I chose among 1,200 teeth. Избирал съм между 1200 зъба. And the combination from the position, form, shape, I create what we call the skin style. И комбинация и позицията направих
което му казваме стил на скина. And then we can print the models as models to show to the patient. Може да принтираме и тези модели като моделчета, които да показваме на пациента. I like to show these models to the patient, Харесва ми да показвам на пациента тези модели and I have the patient deciding with me what he likes or she likes more. за да може пациента да реши заедно с мен какво предпочита. At the end of this lecture, I'm going to give you a QR code to join my group. На края на лекцията ще ви дам QR код, с който можете да се присъедините към групата ми. This group will be done in WhatsApp, Може след това да направим восъчен моделаж. but I learned with Jordan Научих с Йордан. that in Bulgaria, Viber is very popular. От Йордан научих, че в България Viber е много популярен. So I also created a group in WhatsApp, Viber. не WhatsApp, ами Viber. So I want you to join at the end of this lecture to my group. So I want to give you these 6 models as STL files. Искам в края на лекцията да се присъедините към групата ми, за да мога да ви изпратя тези 6 модела като STL файлове. Some of these natural shapes Някои от тези естествени форми had a very big input from Kirill Dinov. много са повлияни от Кирил Динов. We don't give these to anybody. Не ги даваме на който иде. So consider a gift from Kirill to you. Така че помислете, че е нещо като подарък от Кирил за вас. So once you get into the group, I will send in the group the files and you can just print. В групата ще изпратя файловете. And when you have a patient for the first time, when you're speaking about statics, show them the models and let them choose what style they like. Когато имате пациент и обсъждате естетиката, покажете им тези модели и оставете пациента да избере какъв стил предпочита. You send that model, the STL file to your lab. Изпратете STL файловете на лабораторията си. And your lab will know how to copy that morphology for their software. И лабораторията ще знае как да копира тази морфология в нейния софтуер. Okay. Also, the title of this lecture speaks about protocols. Също в заглавието на лекцията имаме протоколи. And this is our protocol. You Това е нашия attract the протокол. customer. You attract the customer by marketing and do the first contact. Вие привличате пациента чрез маркетинг и чрез първия си контакт с него. You do a very deep diagnosis. Слагате диагноза. You do the planning. Правите планиране. You make the patient to wear the mock-up and you can do the sale. Можете да сложите мокъп на пациента и можете да направите продажбата. You're going to be a higher performance dental office. Това ще е в една високо ефективна зъболекарска клиника. Your patient will be the co-producer of his own smile. Пациента ще бъде съавтор на собствената си усмивка. You're going to have patient satisfaction. След като съм удовлетворил пациента, He's going to send you more patients. той ще ви изпрати този пациент още повече пациенти. And your company will grow. И вашата компания, фирма ще се разраства. Клиника. Yeah. To do this concept, we need intraoral scanners. За да изпълним тази концепция, имаме нужда от интраорални скенери. In Brazil, they are very expensive. На ЗИЛ са много скъпи. They are double the price of Europe. Те са двойно цената в Европа. This is why when somebody buys a scanner in Brazil, we have to do much more than digital impression.
Затова, когато някой си купи дигитален скенер в Бразилия, трябва да прави много повече с него от само дигитални отпечатъци. In this lecture, I cannot go through each one of these items. В тази лекция не мога да мина през абсолютно всичките стъпки показани, But this is what my scanner can do, or your scanner can do. Any scanner can do this. това са нещата, които може да прави всеки един скенер. Дали ще е моя, вашия, всеки един скенер може да прави тези неща. Okay? Depending the scanner you have, you can do more with the scanner. Depending the scanner you have, you can do less. But a good scanner should be able to do all of this. В зависимост от скенера, който имате, можете да правите повече или по-малко, но един добър скенер би трябвало да изпълнява всичките тези неща. There are many, many scanners today in the market. Има много скенери на пазара. One of the scanners that I like a lot is from 3Shape. Един от скенерите, които аз много харесвам, е от 3Shape. This family of scanners have a very unique feature. Това семейство скенери имат много уникални свойства. Which is very strong in the software. Много силен софтуер. So when you buy a scanner, don't look only to the scanner, but also look at the applications that can help the scanner to do more than digital impression. Когато си купувате скенер, не го гледайте само скенера, а също апликациите, които могат да помогнат в функциите на този скенер. So in a future course with me, I'll be more than happy to explore all these features with you in very deep digital dentistry. В някакъв бъдещ курс с мен, ако проведем, ще бъда много щастлив да обсъдим всичките тези неща, които може да прави един дигитален скенер. Okay. So to finish our last 10 minutes, Имам по-малко от 10 минути, за да приключа лекцията. I want to, one second, I want to show you now a little bit about artificial intelligence. Искам да ви поговоря малко, да ви покажа изкуствен интелект. Before I show you artificial intelligence, I'm going to use Smile Design in artificial intelligence with you. Ще използвам Smile Design в изкуствения интелект с вас. So I'll share again my screen. Пак ще споделя екрана си. And this is what we call the digital mirror. Това е нещо, което му казваме дигиталното огледало. We can do with either, there are two softwares that I like to use for digital smile design. Има два софтуера, които аз ми харесва да използвам за DSD. So I like to use the 3Shape digital smile design. На 3Shape. But I also like to use SmileCloud. Но също и SmileCloud. So both of them you can reach very nice simulations. И с двата можете да правите много добри симулации. But I don't like simulations to show to my patients. Обаче аз не искам тези симулации да ги показвам на пациента. I like to make a movie of my patient the day that I put the mock-up, a movie before, and then I movie with the mock-up. На мен ми харесва да правя видеа на пациентите. Видео преди слагането на мокъпа и видео с мокъпа в устата. И това да показвам на пациента. And instead of showing static images like this, вместо да показвам на пациента статични образи като тези, the patient helped me to choose the morphology, and I use the natural morphology to make the mock-up. When I place the mock-up in the mouth, I shoot two videos, the before, and I shoot the video with the mock-up. Пациента ми помага с избирането на морфологията, правя мокъп в устата и показвам на пациента две видеа, преди слагането на мокъпа и след. Then I use a very simple template to place those two videos side by side. И използвам много прост темплейт, за да напасна тези видеа едно от друго. When the patient sees this video before and after, I have to put a music in the background.
И когато пациента гледа тези видеа, трябва и някаква музика да сложа на заден фон. The music should be very loud Музиката трябва да е силна, because this moment is very introspective. The patient needs to deep into to absorb the new image of his smile. защото този момент е много интроспективен. Пациентът трябва да се разрови дълбоко в себе си, за да може да приеме този нов образ. That's why the music fills this room and you say nothing. Just let the patient look to his new smile. И така музиката ще изпълни стаята и вие не казвате нищо, просто оставяте пациента да гледа новата си усмивка. There is a psychological study behind all of this that I have developed with my psychology team. Има психологично изследване за цялото това нещо, което аз съм разработил с моя екип психолози. So next time you do a mock-up, just take a video before and a video after. Следващия път, когато правите мокъп, просто направете видео преди и след. Don't show mirrors. Не показвайте огледала, не давайте огледало на пациента. The first time the patient will see the smile will not be this simulation as well. Will not be. Първия момент, в който пациента вижда усмивката си, няма да е тази симулация. The first time the patient will see her smile will be this next slide. Първия път, когато пациента вижда усмивката си, ще го видите на на следващия слайд. So we can show movement and we can play the music. Може да покажем движение и да пуснем музика. We cannot hear music. We cannot hear music if there is some. Something with the music, but it was a very loud music in the background. Нещо се случи с музиката, реално звучеше много силно музика. Yeah, we tested this before, but anyway, I'm going to send you this slide with the music, and I'll send you the template, how to build, and I'll send you a video step by step teaching you how to build this presentation for your patient. Както и да е, ще ви изпратя тези слайдове с видеята, с музика и също темплейките, по които точно да направите видеята с музика. I will send you also my lecture to you. Също ще ви изпратя и лекцията ми. For me, the knowledge that I acquired has to be shared. За мен знанието, което съм придобил, трябва да бъде споделено. Okay. Because of the time, we have to jump a little bit forward. So I will just want to quickly show you the spaces that from architecture we can build. Заради времето трябва малко да прескочим напред, но просто искам да ви покажа пространствата, които от архитектурна гледна точка може да пресъздадем, да направим. Many years ago, I did this clinic, the project. It's called the Smile Studio. Преди години направих тази клиника, казва се Smile Studio. And this is dedicated for aesthetics. И тя е посветена на естетика. So the patient has a reception room, a presentation room. Това е стаята за презентиране на пациента. The end of the room is a studio. В края на стаята има фотографско студио. We shoot the before image. Снимаме видеото преди.
и снимките. Then we bring the patient to the dental chair. След това пациентът идва тук на стола. We shoot the video from the mock-up. We place the mock-up. Снимаме видео с мокъп. Then we take the patient back to the presentation room Водим пациента в стаята за презентиране and we show the before and after. и му показваме преди и след. So that also has music in the background, but maybe you cannot listen. Видео също има музика, но може би не можете да го чуете. That office is in Palma de Mallorca in Spain. Тази клиника е в Palma de на остров Mallorca. Майорка, Испания. And I did many, many years ago. И преди много години съм го направил. My latest project that I did this year is this next room. Моят нов проект от тази година е тази следващата стая. It's called the Interactive Lounge. Казва се интерактивно лоби. It's a room Wow. dedicated for the first visit. Това е стая, която е посветена на първото посещение. The first time the patient comes, I don't take them to the dental office. I take this patient to this 37 square meters room. В първото си посещение пациента, като дойде, не го слагам на зъболекарския стол, води го в тази стая, която е 37 квадратни метра. I sit on the blue couch and my patient sits on the brown couch, on the beige Аз couch. сядам на синьото канапе, а пък пациента сяда на бежевото. We have a studio in the back. И кабинета е отзад. And the patient can watch a big television, 75-inch television. Пациента може да гледа на този огромен екран, който е 75 инча. We have also a bar with very special coffee. Имаме бар със специално кафе. So the patient relaxes here and he can really enjoy his experience. Пациента тук може да се отпусне и наистина да се наслади на преживяването. So the architecture, the psychology, and the technical parts are all together in our concept. Така че архитектурата, психологията и техническата част, всичкото е обединено в нашата концепция. I want to ask Galia if I can extend 10 minutes or 5 Мога ли, minutes. Галя, да помоля 5 или 10 минути да удължим? Yes, it's all right. You can go. Thank you so much. I apologize for the next lecture, but with the translation, I miscalculated a little bit my time. Yes. Извинявам се Sorry. на следващите лектори, просто с превода малко подцених времето, което имам. Okay. So now we enter the AI technology, artificial И сега intelligence. да видим изкуствения интелект. So digital dentistry, which we spoke until now, has now an AI integration, number 2. Дигиталната стоматология, за която говорихме до тук, вече има и интегриран изкуствен интелект. And we go to number 3, level 3, which was what I call intelligent dentistry. И минаваме към трето ниво, на което аз казвам интелигентна стоматология. To perform everything that I showed you, we need very high-skilled humans in our team. За всичко, което ви показах, имаме нужда от много добре обучени членове на екипа ни. So AI will not replace humans, but it will give power to our humans. Така че изкуственият интелект няма да замени тези хора, просто ще им даде повече сила. With the humans using AI, we can make our receptions much, much stronger. С изкуствения интелект рецепцията, примерно, може да е много по-силна. Приемането на пациента. We have 3 types of patients that calls our office. 3 типа пациенти, които се обаждат в клиниките ни. The middle one is the patient that needs you. They broke a tooth or they have pain.
В средата виждате тези, които имат нужда от вас. Щупили си зъба и с болка. I like you to create a very special protocol for the patients that wants a Wish product. It's the Wish patient. За тези пациенти, които са от лявата част, това са пациентите, които искат и които имат някакви естетически изисквания. За тях има специален протокол. And also we have the prevention patient that needs nothing but wants to come for checkups. И тези пациенти, които са в профилактичната група, които нямат нужда от нищо, просто идват за контрола. If you agree with me, your receptionist should speak to each one of this type in a different way. Ако се съгласите с мен, вашия рецепционист трябва да говори с всяка една от тези групи по различен начин. The scheduling urgency are different demands. Записването на часове по спешност е от различен порядък. So how can we train our receptionists to know everything about these three patients? Как може да обучим рецепциониста си да знае нуждите на всяка една от тези три групи? Sometimes they want to, the patient wants more information. He doesn't want to book immediately. Пациента понякога има нужда от повече информация, не иска веднага да записва час. But in real life, our receptionists are full of work. В истинския живот нашите рецепционисти са претрупани с работа. So we created an artificial intelligence receptionist for you. Затова сме създали за вас рецепционист с изкуствен интелект. She works 24 hours, 7 days a week. Той работи 24/7 And she speaks all the languages. и говори всички езици. Especially if you do also tourism dentistry. Също ако правите такъв дентален туризъм, It's nice that your receptionist could speak more languages. чудесно е, ако вашия рецепционист може да говори повече езици. But also that she understands the wish, need, and prevention patients. Също така да разбира трите отделни групи. Also that she understands all the digital dentistry technology. Също да разбира цялата дигитална стоматология. That is extremely well educated. И е много високо обучена, образована. And never loses the humor. И никога да не губи човешкия момент. She's always in a good mood. И винаги да е в добро настроение. So I know it's not easy to put together a team like this. That's why we use artificial intelligence power to help your team to use it. So this can be offered Знам, че не е to you. лесно да имате такъв човек в екипа и да имате такъв екип. Затова ние сме използвали изкуствен интелект, който да подпомогне вашия екип. Emotional dentistry, when I use artificial intelligence, it's very easy to understand. Когато използвам AI за емоционалната стоматология, това е много лесно се разбира. By the way, this is one photo when I was much younger, teaching at Kirill's Education Center. Това е снимка, когато бях доста по-млад и водих обучение в центъра за обучение на Кирил. It was very difficult to teach everything in 3 days. Много беше трудно да преподам всичко за 3 дена. So we are using now artificial intelligence for our education courses. Сега използваме AI и за нашите обучителни курсове. After the lecture, I can give you, and I will give you an artificial intelligence interface. След лекцията ще ви дам AI интерфейс. And she knows everything about the lecture. И този интерфейс ще знае всичко за лекцията. She will be your tutor for the lecture. Тя ще бъде вашия учител за лекцията. Everything that is in this lecture, she knows. Всичко в тази лекция тя го знае. So after a course, like many years ago, I did to Kirill. И както този курс, който водих при Кирил преди много години,
He was writing all the protocols and making sure that he could keep everything in registered. Той пишеше протоколите, гледаше да запише абсолютно всичко. Because although I could speak to him over the phone, Можех да говоря с него по телефона. he wanted to train his team, and he wanted to train even the future assistants and dentists that would come to work with him. Искаше да обучи екипа си и също искаше да може да обучи и бъдещите асистенти и рецепционисти, които щяха да отидат да работят с него. So today what I teach is how to create the assistant that she can learn all of your protocols. И аз на нещо време обучавам как да имате такъв асистент, да обучите такъв асистент, който да познава всичките ви протоколи. So I'll be more than happy to teach all of you about this technology in the future. Така че много ще се радвам да ви покажа, да ви обуча на тази технология в бъдеще. So as we are a little bit advanced with the time, I want to show you in a practice way how we use this technology. По практичен начин ще ви покажа как използваме тази технология. Okay, so let me now introduce you to my assistant. Нека ви представя моята асистентка. I'm going to work with my assistant in a voice command. Ще говорим с моята асистентка с гласови команди. Unfortunately, we have to stop the translation now because my assistant will not understand that we are translating. За съжаление, ще трябва да спрем превода, тъй като моята асистентка няма да разбира какво се случва, че превеждаме. And sometime I'll ask her to speak in Bulgarian. Понякога ще я моля да говори на български. Okay, so we can give Adi a little bit of rest. Thank you. 2 minutes. Okay. Okay. Hello. Hey there. Welcome back. Are we ready to get started? Jordan, can you write me if you can listen to this to her voice, please? Yes, Jordan, if you can hear me clearly, just drop a quick message to confirm. We're all set on my side. Okay. What is your name? My name is Maria, your friendly virtual dental receptionist, always here to help. Okay, Maria. Right now, I am lecturing live in Bulgaria, and I have a lot of people watching you. Can you greet them for me, please? Of course. Здравейте на всички в България. Много се радвам да бъда с вас днес. Казвам се Мария и съм виртуален асистент в дентална клиника. Добре дошли и благодаря, че сте с нас. That means, hello to everyone in Bulgaria. I'm very happy to be with you today. My name is Maria, and I'm a virtual assistant at a dental clinic. Welcome, and thank you for being with us. Wishing you all a great session. Maria, please give a big, big kiss to Valeria and also to Nora, please. Great friends of mine. With pleasure. A big warm kiss to Valeria and Nora, two wonderful friends. So lovely to have you here with us today. You're both very special. Okay, Maria, I'm going to do this. I want you to now, I want you to become my dental reception, and I'm going to do a very quick example with you, okay? Perfect, I'm ready. Let's do the example. Just tell me how you'd like to start. Okay, I will say it in English, and I want you to respond in Bulgarian. Got it. Go ahead and say your part in English, and I'll respond in Bulgarian. Ready when you are. Okay, Maria, I have now a patient called Paulo, and he has pain. How can you address Paulo?
Разбирам, че Паоло изпитва болка. Много съжалявам, че изпитвате болка, Паоло. По скала от 5 до 10, като 10 е най-силната болка, как бихте оценили дискомфорта си? That means, I'm very sorry you're in pain, Paolo. On a scale from 5 to 10, with 10 being the most severe, how would you rate your discomfort? Maybe like an 8. Разбирам, Паоло. Ще приоритизираме вашия случай и ще ви запишем за най-ранния възможен час, за да облегчим болката ви възможно най-скоро. That means, understood, Paolo. We'll prioritize your case and schedule you for the earliest possible appointment to relieve your pain as soon as we can. I have also Sylvia, and she wants to do a smile makeover. Can you help her? Разбира се, Силвия. Благодаря ви за интереса към подобряване на усмивката ви. Работим с водещи специалисти, за да осигурим изключителни резултати в естетичната стоматология. Бих ви препоръчала консултация с Ливио Йошинага, Smile Architect и съосновател на Skine Concept. Той предлага индивидуални консултации и изготвя цялостни 2D и 3D проекти. Желаете ли да насрочим онлайн консултация с него? Може да изберете удобна платформа – Zoom, Google Meet или Microsoft Teams и да ни кажете кога ви е удобно. That's a warm welcome for Sylvia and a full offer for a smile makeover consultation with Livio. Let me know if you'd like me to continue. And the last patient, I want also you to help José. And José has no pain. José doesn't want to change the smile. José just wants some checkup, a prevention patient. How you would address that? Разбирам, Жозе. Чудесно е, че се фокусирате върху превенцията. Превенцията е най-доброто лечение, което можем да предложим. Нека насрочим удобен час за вашия рутинен преглед. Кога би ви било удобно да дойдете? That means it's wonderful that you're focusing on prevention. Prevention truly is the best treatment we can offer. Let's schedule a convenient time for your routine checkup. When would be a good time for you to come in? Fantastic. Now, Maria, just to finish our conversation, please give me a summary of all the patients we spoke about, very short, giving their names and what they need. Of course, here's a quick summary. Paolo is in pain, rated it as an 8, so we prioritized him for the earliest urgent appointment. Sylvia wants a smile makeover. We recommended a consultation with Livio Yoshinaga for aesthetic planning. Jose has no pain or aesthetic wishes. He just wants a routine checkup, so we'll schedule him for preventive care. Nice and clear. Can you do that in Bulgarian, please? Разбира се. Ето кратко обобщение на пациентите. Пауло изпитва болка, оценява я на осен, затова го насочваме към най-ранния спешен преглед. Силвия иска естетична промяна на усмивката. Препоръчахме консултация с Ливио Йошинага за цялостно планиране. Жозе няма болка и не иска естетични промени. Желая само рутинен профилактичен преглед. Готови сме да се погрижим за всички. Thank you so much, Maria. Say goodbye to our friends, and I will give you to them so they can talk to you later directly with you, okay? С огромна радост. Благодаря ви много, приятели. Беше удоволствие да бъда с вас днес. Очаквам с нетърпение да разговаряме отново скоро. До скоро. That means, thank you so much, friends. It was a pleasure to be with you today. I look forward to speaking with you again soon. See you soon. Do skoro, Maria. So basically, what I have done is created a agent. We call the GPT agent, and Maria is trained to do that. Please go ahead, Adi. Sorry. Общо взето това, което направих е да създам един агент, GPT агент, и Мария е обучена да прави това. So sharing you my screen. Can you see my screen, Adi? Yes, yes. Okay.
share you my screen. Now I present you to Smiles. She's an AI assistant that is specialized in designing smiles. Това е AI асистент, който е специализиран в дизайн на усмивки. So now what I'm going to do is I'm going to choose a patient and I will give to Smiles the photo. Ще избера пациента и ще дам на програмата снимката. I have trained Smiles with all my knowledge about digital smile design. Тренирал съм Smile с програмата с цялото си знание по отношение на DSD. So when I asked Smiles to perform a full analysis of this patient, Ще помоля Smile да направи пълен анализ на пациента, DSD. And I just need to say, give me a full analysis, and she will start immediately doing it. Само казвам, направи ми пълен анализ, тя веднага почва. She analyzes the photo. Анализира снимката. She analyzes the proportion Пропорциите of the centrals. на централните резци. She analyzes the smile curve, Линията на усмивката, the gingival curve, на гингивалните тъкани, the alignment of teeth. подреждането на зъбите. Give me a final diagnostic. Окончателна диагноза слага. And gives me this report. Now, I want И дам her този чет. now write me a prompt to use in Gamma. Gamma is another artificial intelligence. Сега дай ми доклад, който мога да използвам в Гама, което е друг AI. And I want her to do this in Bulgarian. Искам да So, го направи на български. so we can create this instruction to be used in another artificial intelligence platform. Тези инструкции могат да бъдат използвани в друга платформа изкуствен интелект. You can train your assistants to learn anything from any clinical aspects. И можете да обучите асистента си ето този протокол, каквато и да е клинична част. So I can take this instruction. Мога да взема тези инструкции. I can bring this back to another artificial intelligence platform. И да ги вкараме в друга AI платформа. I'm going also to take the analysis that she did before. Също ще вземем анализа, който ни е изготвила преди това. And in a very quick way, I'm going to create my patient presentation. Много бързо ще направя презентацията за пациента. So this way I can choose to my patient. По този I начин can say, and I say, let's create now a presentation. сега казваме на програмата да направи презентация. I want them to do a little summary of this whole presentation. Искам да направи обобщение на презентацията. I can choose the style. Може да изберем стила. And immediately, artificial intelligence will take the analysis that my agent did and create a website in Bulgarian of Rafael's analysis. И веднага изкуственият интелект взима анализа, който ни е направила другата програма и може да ни направи един сайт, който да е изписан целият анализ. This makes my office extremely productive. По този начин кабинета ми е много продуктивен. Because now I can present to my patient Защото мога да представя на пациента ми everything about his analysis. всичко по отношение на неговия анализ.
done this in minutes. По-малко от колко 8 минути. And makes the first visit way more productive. И моето първо посещение с пациента ще е много по-продуктивно. So going back here, my last slides, I'm almost done. Почти приключих. The AI concept is human-centered, but we use the technology to empower your team. AI концепцията е насочена към хората, тя дава повече сила на екипа. This is Bulgaria. This is an AI assistant that I did for Infodent. Това е AI асистент, който направих за Infodent. You can speak to her and she will help you about everything about Infodent. Можете да говорите с нея, тя ще ви разкаже всичко за Infodent. This is my gift to Galia. Това е моят подарък за Галя. If you scan this code, immediately you'll be able to speak to Bulgaria. So you can keep it and you can play with Bulgaria later. Also, Bulgaria knows everything about courses, about lectures, about everything that Infodent offers. And Тя се казва България, тази асистентка, и тя знае всичко за курсове, които организират Infodent. Въобще може да ви разкаже по-късно всичко за Infodent. This is a surprise for Galia. Това беше изненада за Галя. That's why Galia later will give me more information about Infodent and I'll make Bulgaria even more smart. Галя по-късно повече информация ще ми даде за Infodent и аз ще направя асистентката България много по-умна в това отношение. So we can organize our learning in AI in a different way. Можем да организираме обучението с изкуствения интелект по различен начин. I want to bring to you this mentoring program. Тази обучителна програма искам да ви представя. That you can learn how to do exactly what I have shown to you. И можете да се научите как да направите това, което ви показах. Okay, so we're going to have 4 modules. Ще имаме 4 модула. It will be everything online. Всичко ще бъде онлайн. It's going to be only for 20 people. Само от 4 до 20 човека. Because we want very high interactivity. Защото искаме да имаме така много интерактивно обучение да направим. And these will bring to your office the highest level of artificial intelligence implementation. И ще можете в кабинета си да използвате изкуствения интелект на най-високо ниво. These are the modules. Това са модулите. And this is my QR code for our Viper Bulgaria group. QR кода за Viber групата, българската Viber група. In the group, we will be able to assist you. And in this group, I'm going to give you everything that I promised to you. Групата ще ви пусна всичко, което ви обещах по-рано. Also, if Viber doesn't work or something is limited, I also want you to have the WhatsApp group. Ако Viber не работи или има нещо ограничено там, моля, това е за групата в WhatsApp. So I'll give you all this to Galia. She'll make sure that you get all the links. Тя ще дам всичко и на Галя. Тя ще ви разпространи линковете. I want to thank you all for being here with me. I'm very sorry to exceed this time so much, but I really wanted to finish my lecture showing you the latest technologies in AI for digital dentistry. Благодаря ви много, че бяхме заедно. Извинявам се за пресроченото време, но наистина исках да ви покажа най-съвременните неща по отношение на AI. My big kiss to Valeria, to Nora, to Galia,
And of course, thank you so much. Целувки за Валерия, за Нора и за Галя. И благодаря. До скоро. We thank you too. Thank you. I'm surprised for best. Thank you so much. Thank you. Thank you. We'll be in touch.